Абе, Любо. Абе, къв Любо, бе. Като Астерикс и Обеликс ми. Абе, Любо. Емо. Любо! Видели сега си ли? Здравейте, скъпи зрители! Ето че е ред и на лично и практично. Днес Емо и Любо казаха, че са ми подготвили изненада, но не само това. Оставили са ми и следа, която трябва да следвам. Не знам точно какво трябва да означава това, но впускам се. Пък ще видим. Е, не! Тия двамата ме взеха за зелка. Между другото, следващия епизод няма да има. Хари! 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 Обърка посоката! Абе, Емо, този път съвсем ме объркахте. То верно, че Менхич ме няма в ориентирането, но... Ами казах ти да следваш и шарките. Еми, ето ги. Сега разбирам приятелката, където я срещнах. Коя е приятелка? Една приятелка. Къде сме? Какво ще ми представяш днес? Днес сме в полите на Пирин и ще видим една къща. Планинска. Тръгвай. Много хубаво. Тръгвай да ме водиш. Заповядай. Благодаря ти. Е, чияко. Еха. О, Любо! О, Хари! Любо, виж кой ни намери и в планината не можем да се скрием от нея. О, Любо, о, Хари! Да. О, не, тук нещо не пасва. Тук нещо не пасва. Момент. Е, това е нещо друго. Момчета! Чакай малко. Чакай да довърши. Днес, Хари, ще видим една къща в планината, на която направихме цялостна реконструкция. Тя е изключително просторна, красива и се вижда, че е много стилно подредена. Разкажи ми, моля те, малко повече за това какво представляваше къщата в самото начало. В самото начало къщата беше стерилна, цялата боядисана в бяло, с бял под. И като влязохме за първи път, ни заболяха очите. Идеята на предишните собственици беше да я обзаведат минималистично, но бяха прекалили и го бяха направили без вкус. Как минималистично? Тези пространства тук са огромни. Колко е всъщност височината от пода до тавана? Мисля, че е някъде около 5 метра. Няколко акцента в тази всекидневна. Да. Всички виждаме, че е много красива, светла и голяма. И това са тези уникални гради. Тези гради са на 150 години и решихме по някакъв начин да им намерим място в този интериор. Градите, между другото, веднага придават топлина на едно такова пространство, което е наистина много голямо. Намираме се до камината. Да. Нещо интересно да ми разкажеш за нея камина, като камина на пръв поглед. Ами да, но преди това изобщо не изглеждаше така. Беше бяла, както казах, всичко беше бяло и се наложи малко да увеличим обема и съответно да облицоваме, като запазихме основната камина и всичко е изградено около нея. Между другото, както тук, като акцент, виждам, че ето там сте използвали градата, която е изключително оригинална или поне за мен. На мен много ми харесва градата да е направена на лампа. Тази града остана и решихме да направим една лампа. Не. Много оригинално. И естествено продължаваме към любимата ми част, ето тази маса. Тази маса я направихме по този начин, за да я съчетаем с останалата част от интериора. Модерното с планинския стил. Затова тази маса е изградена от този дънер с метални крака и стъклен плот. А тези столове всъщност от какъв материал са направени? Столовете са кожени. Много са мекички и удобнички. Да. Емо, би ли ми разказал защо и как решихте да съчетаете това декоративен камък ли? Това е естествен камък, гнайс. Решихме да го сложим тук, за да прекъснем дървената ламперия, защото щяхме да прекалим с нея. Но и много хитричко сте скрили едни лампички там. Да, тези лампи са тук, за да създадат допълнителна атмосфера, особено зимно време. Се получава много добре. По същия начин има скрито осветление и побилото на тавана. Тук виждам едни уникални масички, които са направени от корени на дърво, което моментално някак си директно ме връща назад към природата и да. Ме свързва някак с нея. Много са красиви.
Те са изработени от един сръчен занаятчия и служат за акцент в това пространство. Любо, който днес не излезе от игралната част на всекидневната и почти не можахме да му чуеме гласа. Да видим какво прави. Добър ден! Здравей, Хади! Здравей! Любо, ти какво прави днес? Много работа свърши според мен. Днес поиграх малко билярд. Мисля, че ми се получи добре. И аз мисля, че ти се получи добре. Реши какво? Някакъв акцент специален ли? Какво те впечатли в тази билярдна маса? Билярдната маса е акцент за забавление в къщата. Добре, Любо. Да видим какво научи днес. Емо? Ръкавицата е хвърлена. Уважаеми зрители, хубаво е в планината. Тук от свежия въздух явно придобивам специални сили, както виждате. От къщата има какво още да ви покажем. Така че гледайте ни и следващия път, за да ви покажем и втората част от нея.